Добре, аз съм Виктор и добре дошли с мен да пробваме щурти. Така. Наскоро изгледнаха едни много известни бомбони, като желибони, нещо такова, желирни желибони и някъде не си. Вземах си с гроздата. Нека да ги пробваме и да тестваме дали са хубави. Аз преди малко без да искам ги отворих, не знам, ама не съм ги пробвал, така че нека да отваряме пакета на 3. 1, 2, 3. Че да видим как мирише на първо. Миришат верно на грозда, ама само че много хубаво. Сега ще ви покажа как се гледат. Ето. Я ще взема едно грозденце. Така изглежда едно грозденце, хора. Че само да фокусирам. Така изглежда едно грозденце. Те са много мекички, да ви кажа. Аз съм вземал с... Вътре има някакъв сок, разбрах, и мисля, че съм чувала, че някои са и белят. Така че ако искате част 2, ще взема белещи се бомбони и ще ги пробваме. Много яко, като някакви мини бомбони, ама вътре има много. За 2,50 са, не знам, горе-долу добре. Нека да ги пробваме. Сега не усещам сока. Усетих вкуса. Топчето, да. Много са вкусни. Поред тия бомбони, ако ги намерите някъде в малките магазинчета, под вас или някъде до вас, аз ви препоръчвам гроздото, защото е много хубаво. Сокчето вътре вкусът става още по-сладък, по-вкусен. И гроздото ми харесва най-много. То ми е на първо място. Нищо че не съм пробвал другите. Но мисля, че гроздото най-много ми харесва. Така че, хора, препоръчвам ви гроздето. Аз ги купих от едно магазинче на сел, защото са сами на сел. Сега ще им дам рейтинг. Мисля, че за тия бомбони дам 9,5 от 10, защото не знам дали ще има по-хубави бомбони. Може би ще има по-хубави бомбони, така че чао от мен, довиждане.